Здравейте хора, добре дошли в новото ми видео. Да, знам, доста дълго ме нямаше в самия канал и не съм качвала доста време. Ами като цяло, днеска ви изненадвам, ще правим ревю на този телефон Samsung Galaxy S24 FE Edition. Ще видите анбоксинга на самия телефон и всичко подробно за самия телефон. Аз съм си изваряла самата информация. Ако съм пропуснал нещо, ще се надявам да ме поправите в коментарите. Добре, нека започнем с отварянето на самия телефон. Тук имаме една дърпалка. За хората, които не знаят кой съм аз се казвам Атанас Стоянов. По принцип снимам главно на гейминг, но в днескашното видео ще правим анбоксинг. Отваряме телефона и тук има нещо обаче. Това е пинчето най-вероятно вътре. Оставяме го там и на пръв поглед ни посреща самия телефон. Така, малко ме страх, често казвам да го изкарам, защото не е мое. Ще ви го покажа самия телефон. Много ме е страх обаче. Много ме е страх. Ето го и самият телефон. Той е в цвят графит, както може да го видите. Той е с алуминиева рамка според мене. Като тежест според мен е доста лекичък. Може да се каже, че е малко по-голям. 6,7 инчов. Извинявам се, че чета просто, защото цялата информация не мога да я събера за телефона. Той е 6,7 инчов Dynamic AMOLED дисплей с резолюция 1080 на 2430 пиксела. Това е доста голяма, поддържа се 4K телефончето, 6,7 инчов. Доста е голям със сравнение от моя iPhone 11. Казвам, телефона не е мой. В цвят графит. Този модел е 256 ГБ, 8 RAM. 8 RAM, нали? 8 RAM. Добре, да оставим телефона някъде ето тук. Ще го оставя, въпреки че ме е страх доста да не се надраска, защото казвам, че не е мой. Така, сега. Отворили сме самото телефонче. Тук може да разгледаме още неща. Това. Вътре си мисля, че се намира самото пинче на самото телефонче. Нали, за картата, да се слагат тем подобни неща, нали. Dual SIM, ако не се лъжа, да. Имаме инструкциики. Тук кабелче за зареждане. Type-C към Type-C. Има нещо вътре. Сега ще мога да се изкара. Това е за умни хора, не е към за мене. И самото пинче на телефона, както може да видите. Така, тези неща ги оставяме малко по-надалече, да не ни пречат тук. Сега, оставяме ги тук да не ни пречат. Сега, значи, извинявам се наистина, че нещата ги чета, защото няма как да я събера цялата информация в главата ми. Samsung Galaxy S24 FE Edition идва с супер мощен чипсет. Не съм сигурен, май Exynos, но не съм много... Да, Exynos е, но не знам точно какъв Exynos. Оптимизиране за гейминг и бърза работа. Има подобрена камера, много хубава камера с мощни режимове.
По-късно ще отидем за нея, значи... Извинявам се наистина. Така, значи поддържа бързо зареждане 4700 ампера в часа. Това е телефончето. Направо, не, много е хубав. Тук може да видим пина, дето се вкарва и за картата, слотовете. Той е стъклен. Направо може да се види, то гледай. Тук си е стъклен целият телефон. Озаря. Samsung се правят, да, стъклени телефони. Това вече го знаеме. Няма да махам фолиото, защото казвам, телефона не е мой, много съжалявам. Може да направим някакъв гейминг тест, камера тест. Има бързо зареждане и може да ви издържи преспокойно един ден. Поддържа се 5G Wi-Fi 6, което го прави по-бърз и надежден. И да, по принцип интернета има си две карти, както казах. То гледам да не го купа много, защото ето ги камерите. Камерите, заради светлината просто свети и заради това. Така, нещо друго. Така, за камерите на този телефон, на Samsung Galaxy S24 FE Edition е 50 мегапикселов. Така, значи 50 мегапиксела. Не мога да преценя коя камера е. Майче, ако не се лъжа, ето тази горната. Тя е 50 мегапикселова, основен сензор. И има 12 мегапикселов ултра широков сензор за широки кадри и 8 мегапикселов. И има трикратно оптично увеличение. Често казвам, на мене ме допада. Допада се ми дизайна на телефончето. Със сигурност ме е страх да махна фолиото, защото ме е страх да не го надраскам, пак казвам, не е мой и няма да е мой. Значи имат много хубава стабилизация на изображението си пак. Това е телефон от висок клас, един вид. Има хубава камера. Извинявам се, че не се чета, просто нещата няма как да ги събера в тази глава. Значи снима на 4K, 30 кадъра в секунда и 60. Може да снима на 1080 пиксела при по-високи кадри. Така че камерата може да се каже, че е доста хубава за стабилизация. При стабилизацията не съм много сигурен, но може да я пробваме в някой друго видео. Така, за телефона мога да кажа, че не знам каква му е точно цената, но за такъв хубав телефон, Samsung Galaxy FE Edition, има хубави камери. Да, това всеки го знае. Samsung имат хубави камери, имат си хубава батерия, само че на тази е 4700 мАч бързо зареждане, което пак е батерия, но малко по-слаба. Не е проблем, нали? Сега, нещо друго сега, значи, нали, модела е 256, 8 гигабайта RAM, да, точно така. Предлага се и в 128 гигабайта и 256, т.е. моя модел, не моя, при мен е който е, и 512. Телефона идва в различни цветове, моя е графит. Да, този, който е при мен е графит. Малко странно да чета от кутийката. Графит идва в графит, лавандула, ментово зелено и клемаво бяло.
Освен това има и подобрена функция за охлаждане, което помага за добра производителност. Да, това е за само телефонче. Така, ще го отвориме. Дърпаме. Вау! Нали, какво да видим самия телефон, самия му дисплей, който е AMOLED. Само секунда, малко ме изтрана го пипа. Той е AMOLED Dynamic 6,7 инчов Dynamic AMOLED и резолюцията му 1080 на 2340, мога грешка, извинявам се. Поддържа се 4K, би трябвало. Дали ще може да го включим в този клип анбоксинг, не знам, защото може би няма батерия. Да. Това ще е от телефончето. Също така забравих да кажа, тук е за спикъра, не слушалката ми, звука, откъдето излиза. Тук е буксата, USB Type-C, както ви показах, и самото кабелче. Ето го кабелчето. Type-C към Type-C. Те Samsung си ги правят вече такива. Камерите са направени като на S25 и S25 Ultra. Доста добър дизайн има и със сигурност ще бъде телефон за пръстови отпечатъци, който прави. Така, тук не виждаме никъде пръстов отпечатък, т.е. телефона да се отключва с пръстов отпечатък. Не. Може би ще има ето тук, задържаш се и се го отваряш така. Но явно този Samsung Galaxy S24 Fe Edition няма. Въпреки че аз нямам проблем с ID Touch тук или на дисплея. Според мен е едно и също. Да, за дизайна камерката може да видим. Dynamic Island. Един вид като iPhone-ите, тук е говорителя. Като да се говори с някой, се чуваш. Да, доста е удобен за говорене, за игри. Стабилен е. Ние няма да го пробваме, няма да пробваме колко издържа. Според мен тук бих му дал едни 230 грама, защото не е лек, не е тежък. Сравнително в джоба може да се побере, няма да пробваме. Тук може да видим и стрелкички. Това мисля, че са за сигнала на самия телефон, както и моя главен телефон ги има, но не съм много сигурен. Отзаде, да, стъклен е. Отзаде, със сигурност ще можем да направим един камера тест, ама няма да е в това видео. Както казах, ще поддържа 4K на 30 кадъра и 60 кадъра в секунда. Има си Ultralight. Много искам да го включа, но явно не. Включи се хора, включи се. Добре, имаме, може да останало поне 1%, но има изразлива батерия, така че няма да падне веднага. Според мен този телефон си е добре, като за цената. Цената не знам колко е. Той тук се включи, но аз няма да пипам нищо, защото не е мой. Затваряме го. Така. Колко е моята оценка за този телефон? За този телефон и си е сравнително лекичък. И дизайна му е доста хубав. Има си доста силен чипсет. Аз бих му дал 8,5 от 10. Това е заради батерията, ама Samsung казва, че ще ни издържи цял ден, но не се знае наистина, защото с съвременните приложения, те са и много място, и много батерия се вземат на самото телефонче. Така че сега
искам да направя 3 хубави и 3 лоши черти за продукта, който разглеждаме в това видео. Първото е дисплеят, който е Dynamic AMOLED с резолюция от 1080 на 2340 пиксела и е 6,7 инчов. Да, дисплей е доста силен, не е от най-силните на пазара, но си е доста голям. Аз ако го сравня с моя iPhone, даже сега мога да го направя, е изпъкнал с 1-2 мм. Доста си е голям, но и казах, че е тежък. Колкото по-голям е един телефон, толкова по-тежък е. Така, за камерите. Втората ми най-добро, как го кажа, малко мълчание. Второто, което най-много ми харесва в самия телефон е, както казах, камерите. Те са доста хубави. 4К на 30 кадъра, на 60 кадъра, 50 мегапикселва, 12 мегапикселва телефото, ако не се лъжа. Също така може да увеличава до 3 пъти. Има 3 пъти оптичен зум, има и дигитална и с изкуствен интелект стабилизация, което ще рече доста хубава стабилизация. Така, третото, което най-много ми харесва в телефона само една секунда. То всичко ми харесва в телефона, аз няма да го откажа, ама третото, което най-много ми харесва, че поддържа 5G. Нали, те съвременните телефони са задължителни да поддържат 5G, Wi-Fi 6. Нали, по-бърз е с интернета, но не задължително да се ги поддържа, защото ако нямате рутер с Wi-Fi 6, то този телефон няма да видите колко по-бърз му е всъщност самия интернет и 5G. Така, значи и сега преминаваме към лошите черти на продукта, който разгледахме в днескашното видео. Samsung Galaxy S24 FE Edition. На първо място поставям батерията. 4700 ампер в часа, ако съм казал 2400 ампер в часа в самото видео, извинявам се, това е моя грешка. И 4700 ампер в час. Поддържа бързо зареждане, да, то всеки телефон си го поддържа, но Samsung казва, че издържа цял ден. Дали наистина издържа цял ден, не се знае. Защото, знаете ли защо? Защото съвременните технологии са по-тежки и работят на по-силни телефони. Въпреки че на по-стар може да се изтегля, но просто може да не тръгне. Защото самите приложения станаха и много мегабайти, гигабайти. Да, има и по гигабайти. Да, телефончето се е бързо. Надявам се да има и 120 Hz. Това в друго видео ще го добавя. Извинявам се за което, че не съм го казал, но със сигурност има 120 Hz. Така, второто нещо, което искам да кажа за телефона че е с по-слаб чипсет от самия Samsung Galaxy S24 без FE Edition. Самият чипсет е много по-слаб. Да, защото самият телефон този е по-голям, 6,7 инча. Но нормалният Samsung не съм много сигурен, S24 не съм много сигурен колко голям е, но със сигурност е по-скъп, защото при мен е малко по-евтиния продукт. Да, 6,7 инча според мен е доста голям екран и, както ви казах, с добра резолюция. Трето, не мога да кажа. Аз просто този продукт
според мен е доста добър. Аз не мога да се оплача. В смисъл, Samsung се правят добри телефони. Някои видове. Ами, това ще е от самия анбоксинг. Ако съм, да, малко странно да правя анбоксинг в канал, който има 40 абоната и да правя телефон за анбоксинг за 1000 лева. Но да, надявам се и скоро и аз да си взема нов телефон. Ще направим и на него ревю. За сега няма да казвам какъв е. Това е и анбоксинг и ревю на новия Samsung Galaxy, т.е. Samsung Galaxy S24 F Edition. Трето, лошо качество за самия телефон не мога да кажа. Смисъл, не мога да го измисля. Този телефон ми харесва много, отколкото моя. Така че, ако съм пропуснал днеска от това анбоксинг преживяване с мене, с много се извинявам. Надявам се долу в коментарите да ми кажете какво съм изпуснал и да се надяваме повече да не го изпускам. Това ще е от анбокс. Също така кажете кое трето качество не ви хареса в самия телефон. Ами, това ще е от самия видеоклип, самото анбоксинг на Samsung Galaxy S24 F Edition. Това ще е от самия телефон, както може да видите. Това ще е от телефончето. Чао и до нови срещи и очаквайте или гейминг тест на самия телефон, или камера тест. Чао и до нови срещи. Надявам се вече да съм по-активен. Чао!